Здравейте, аз се казвам Мария и съм пациент с болест на мошковица. Искам да ви разкажа за моите преживявания, за това, което ми се случи, за това как премина заболяването, за това какво очаквам от живота от тук нататък. Защото болест на мошковица е рядка болест, която трудно се диагностицира, но за сметка на това е животозаплашваща и без лечение смъртността е в рамките на 90%. За щастие, когато бъде разпозната и когато пациентите се лекуват правилно, преживяемостта е 90%. И аз съм един от тези пациенти. Искам специално да благодаря на два екипа. На екипа, който ме диагностицира в спешното отделение на Токуда и на екипа, който 3 седмици стоя над главата ми, лекуваме, опитваше се да ме съхрани психически и най-вече да се справи с тежестта на заболяването, което е сериозно. Искам да ви кажа, че това е болест, която много трудно се преживява. А всъщност, първоначално симптомите на заболяването са трудно разпознаваеми и човек би могъл много да се обърка. Защото започва с една обща отпадналост. И ти си казваш: о, аз съм се преуморила, трябва да се почина. Да, обаче ти си почиваш, но на другия ден се опитваш да спиш целия ден, защото си още по-отпадна. Дигаш температура, нямаш никакви други оплаквания. Само една температура и тя не е много висока, 37 и 7 и 8, и то само еднократно, и то вечерта преди заспиване. И ти си казваш: нещо съм понастинал, сигурно от времето, и не обръщаш внимание. Всъщност аз разбрах, че имам проблем и че той е сериозен, когато по долните крайници, краката, ми се появиха едни много мънички сини точици, които приличат на главичка на топлийка, даже по-малки, главичка на кърфица. Това се нарича петехи. Хората обикновено не знаят, че това са петехи и не знаят от какво се причиняват. Но тъй като аз съм лекар по професия, веднага разбрах, че имам проблем с тромбоцитите и че това е сериозно заболяване, на което трябва да потърси помощ. Това направих на другия ден. За съжаление, този ден беше събота. И единственото място, където бих могла да бъда лекувана и където, бях приета в последствие, няма спешен прием в събота и неделя. Но очевидно сериозността на заболяването не беше пренебрегната. И аз бях приета по изключение в събота, за което аз съм изключително благодарна. Веднага започна лечението. Аз си влязох на крака, чувствах се изключително добре. Лечението, основното и задължителното лечение е плазмафереза. Поставиха ми централен венозен път на шията и започнаха плазмаферезите. Направиха ми една в събота, една в неделя, една в понеделник. И аз се чувствах много добре и си казах: няколко плазмаферези и си отивам. Да, обаче във вторник сутринта се събудих и след няколко минути загубих съзнание. Събудих се вечерта. Гледаха ме като човек, който се е върнал от някъде. В интерес на истината бях напълно изключила
Нямам никакви преживявания в този период. Просто един много дълбок сън без сънища. Но явно доста съм оплашила целият екип, защото включително плазмаферезата има специално помещение, правиха в стаята, в която се намирам. От този момент нататък аз се почувствах толкова отпаднала, че не можех да стана от леглото. Не можех да натисна знаета, с който да повикам сестрата да ми изключи системата, който е точно над главата ти. Просто не можеш да си дигнеш ръката и да я сложиш над главата си. До такава степен бях отпаднала. И тогава се появиха халюцинациите. Прекрасно преживяване, уверявам ви. И звукови халюцинации, и зрителни халюцинации. Първоначално се появиха звуковите. Реших, че някой си е пуснал силно радиото и се чува една много силна, ритмична, духова музика. А зрителните халюцинации са нещо, което не мога да го опиша. То много трудно може да бъде разказано. Трябва да го видиш. В един момент имах чувство, че се намирам в някакъв панаир. Всичкото това нещо е пред очите ти. В момента, в който се отвориш очите, то изчезва, но в момента, в който ги затвориш, а ти просто не можеш да стоиш с отворени очи непрекъснато. Изобщо страхотно преживяване в продължение на 2-3 дни. Имах още един, всъщност два, доста неприятни инцидента. Събуждаш се и не можеш да говориш, ама изобщо. Опитваш се да кажеш нещо, в устата ти излиза някаква салата, словесна салата. Никой не може да те разбере какво искаш да кажеш, а пък ти си в ясно съзнание и знаеш, че искаш да кажеш нещо, обаче съзнаваш, че не можеш да го кажеш. И това ми се случи на 2 пъти. Неврологичната симптоматика е доста сериозна. Отпадналостта е изключителна. Наистина аз в продължение на 4-5 дена въобще не можех да стана от леглото, буквално. Ако нормата на тромбоцитите е от 300 до 450 или малко повече дори, аз постъпих в клиниката с 8 тромбоцита. Не 80, 8. И през цялото време те не се качваха. В един момент започнаха да се качват. Всички се зарадваха. Аз най-много, естествено. И след 2 дена аз се влоших отново. И всичко от начало. Отпадналостта, слава Богу, халюцинациите изчезнаха. Те бяха наистина. Тромбоцитите, анемията, кръвопреливане, защото хемоглобина ми падна до 70, норма долна граница 120, почти наполовина от това, което трябва да бъде. И още 1 седмица, така, 3 седмици изкарах в болницата. Наистина беше много трудно за всички, не само за мен, за целия екип. Изключително важно е за това заболяване да бъде разпознаваемо. Тоест, лекарите, джипита, спешни центрове да имат мисълта, че има и редки болести, които са нетипични и които са трудно разпознаваеми и които трябва да бъдат диагностицирани от специалист. Много е важно хематолозите в страната, не само във водещите центрове, но навсякъде в страната. Те не са много, разбира се, да имат предвид в диференциалната диагноза, когато постъпи пациент с ниски тромбоцити, да мислят и за някое рядко заболяване, като, например, тромботичната
тромбоцитопенична пурпура, което е сложното име на болестта на мошковица. Изключително важно е да имаме подкрепата, ние пациентите и лекарите, които се грижат за нас, на институциите в България. Да се установят приоритетни коридори за такъв тип пациенти, когато те бъдат диагностицирани, за да може лечението да започне веднага. Защото за такова заболяване един ден закъснение може да се окаже, че е фатален за самия пациент. Трябва да се започне колкото е възможно лечението и колкото е възможно по-адекватно то да бъде проведено. А затова е необходимо да има организирани центрове, където да може да се прилага плазмафереза. Но не само центъра, а трябва да има достатъчно добре обучени специалисти, които да могат да провеждат това лечение. Така че аз бих искала да няма пациент недиагностициран с това тежко заболяване, макар че не знам, напълно е възможно да има такива. И аз бих искала тези пациенти да не стигат до фаталния край, който би бил много страшен не само за самия човек, но и за всичките му близки. И в крайна сметка не трябва да губим човешки животи поради липса на познания за болестта и възможности за лечение. Това е моята история. Надявам се да помогна, споделяйки я с вас. Благодаря ви за вниманието.